Регистрирани 180. Има кворум. Откривам заседанието. Да, предлагам да гласуваме така предложения дневен ред. Благодаря ви, господин председател. Правя обратно становище, точката да остане. Господин Матеев очевидно е приел като своя кауза от миналия парламент изборния кодекс да бъде бавен, замитан въгъла, само че вече не е председател на правната комисия, с поредица от действия и бездействия миналия път. Този така нужен законопроект на цялото българско общество не беше предвижен напред, въпреки че престоя повече от 2 месеца, ако не и повече, в правна комисия. Дали е проведено обществено обсъждане, говори само факта, че бяха събрани няколко стотин хиляди подписа в подкрепа на това. Аз не виждам по-голямо обществено обсъждане от това. Ако вие не разбирате, че няма доверие в този начин на гласуване, значи не разбирате нищо. Няма доверието, казвам ви го от името на ДПС. Няма доверие в този начин на гласуване. И точка по въпроса. Затова ще бъде обсъден в зала, разбира се, при спазване на всички изисквания. Господин председател, все пак ще помоля да спазваме някакви правила. Разместването на точките, отпадане на точки и включване на допълнителни точки става в дневния ред. А ние все още дневния ред нямаме. Първо да изгласуваме дневния ред и тогава да влезем в дебата за разместване на точки, включване на точки, отпадане на точки. Благодаря ви. Че господин Цонев излезе, но всъщност обяснението ми. Съжалявам, не ви видях. Благодаря. Господин Цонев, аз не се срамувам, че за мен е кауза това да не върнем хартиената бюлетина и да не върнем начина, по който се манипулираха изборите при предишни изборни кампании. Като заместник-председател на Народното събрание, вие трябва да сте човекът, който да изисква стриктното спазване на правилника на Народното събрание. Мога да ви кажа, че с това, което приемате днес, са нарушени член 72 алинея 1, член 73 алинея 1, алинея 2, алинея 7, алинея 8, алинея 9, алинея 10 и алинея 11 от правилника за организация и дейността на Народното събрание. Не е нужно господин Цонев и всички останали от коалицията хартия на бюлетина да ни показвате мускули. Ние знаем, че вие имате мнозинството да приемете тези промени в изборния кодекс. Направете го, господин Цонев, но го направете по правилата. Направете го, спазвайки законодателните процедури, а не на тъмно, без обществено обсъждане, скрито от без становища на институциите, без становища на гражданските организации и потъпквайки от всякъде нормите в тази държава. Тъй като каза нещо, което аз не съм казвал в личното си обяснение. Аз казах, че ще бъде предвижена тази точка по правилата на проекта, на правилника за организация и дейността на Народното събрание. Ако в петък тази точка не отговаря, значи няма да бъде гледана. Само че това, че тя е сега там, не може вие да предрешите дали ще отговаря. Тъй като не е ясно кога ще има заседание на комисията, не е ясно дали ще се приеме, не е ясно също дали доклада и в колко часа ще бъде готов и така нататък. Колкото до дитирамбите за машинното гласуване, господин Матеев, ние от ДПС сме тези, които въведохме машинното гласуване, когато към вас, да, вие трябваше да направите бележка. Трябва ли при всяко изречение да казвам, господин председател, трябваше това, трябваше онова. Ние предложихме и благодарение на нас беше въведено машинното гласуване, когато вие хабер нямахте да ставате политици. И сега сте защитници на кое? За да стигнем ние до извода, че нашето собствено предложение е грешно, значи има защо и в дебата ще ги чуете тези неща. Ще чуете и какво машинно гласуване искахме, но не можа да мине. Ще чуете и за какви машини ставаше въпрос.
а не за машините на коалицията Мадуро. Така, колеги, подлагам на гласуване предложението за отпадане на точка 9 от... Моля режим на гласуване. Прекратете гласуването. За 105, против 123, въздържали се 1. Предложението не е прието.